Танчо, победа с 5-0. Ние ли бяхме днес много силни или Ботев много слаб? Така сумяхме да си решим матча още в началото. Не отборът на Ботев Ихтиман не ни е критерий. Мисля, че сме доста по-високо ниво и се целим там да сравняваме с водещите отбори. Но въпреки така уважаваме и излизаме така с уважение към всеки един отбор и си търсим нашата игра. Сумяхме още в началото да решим матча и после доиграхме второто по време. При този ранен развой така имаше възможност да използваш различни схеми, футболисти, доволни с това, което видя днес. Да, ако имах възможност, щях да сменя и десетимата на полувремето. Първото полувреме се получиха доста интересни неща, второто имахме така видимо желание за игра, но вътре на терена показахме, че имаме желание. Притесняваме това, че малко предварително почнахме да мислим за почивката. Надявам се така да запазим концентрация и мотивация за последните два матча, за които за мен са изключително важни, с два така добри отбора. Точно ще да питам, че остават два кръга. Лесно ли мотивираш футболисти или трудно? Не е лесно. Така, има 17 кръга, подготовка правихме така и мина доста време. Сега колкото и да ми се иска, така има някакво такова ваканционно настроение, което не ми се иска на мене да се получава и така много са важни тия два, как пак казвам, двата мача накрая и така са добри отбори, които може да се сверявам числовниците още. Последно от мен да те питам, може ли да кажем, че вече си започва да мислиш и за лятната селекция? Да, мисля си върху отбора, но паралелно с това си мислим по какви постове ни трябват там един, двама или 5 човека или след това ще си вземем решение, но наистина така мисля, че свършихме добра работа този полусезон, но тук нататък трябва да награждаме нещата и да изглеждаме доста по-солидно.